ако трябва да сравнявам четирите тура, това може би беше най-притеснителния за мен, точно защото си малко по-разсъблечен, малко по-различно е от това да си по-бански на плажа. Нямам корекции по себе си, но разбира се, като всяка жена има неща, които не харесвам. Поради бързия растеж, който съм получила през тинейджерските години, започна да ме боли много едната става, съответно, точно бях получила мечтаната от мен е индивидуално съчетание. В момента съм обвързана. Всъщност се отскоро, малко преди конкурса се случиха нещата. Здравейте, зрители на подкаст Марица. Аз съм Симона Коприщенова, а вие сте с рубриката Lifestyle. Днес на ни е една изключително красива, амбициозна млада дама. Това е Мис Пловди в 2024 година, Весела Тенева. Здравей Веси, много ми е приятно, че си тук и ти благодаря, че прие нашата покана. Здравейте, аз ви благодаря за поканата. Как се чувстваш броени дни след спечелването на тази титла? Премина ли е уфорията? Ами, вече премина, да. В началото все още не осъзнавах а, какво се случва, честно казано. Но вече съм спокойна и съм осъзнала, че всъщност аз съм използвали 2024 Честито за което. Благодаря. А нека се върнем в вечерта на конкурса. Имаше ли усещане, че точно ти ще грабнеш короната? А, няма как да имаш усещане за такова нещо. Разбира се, като всяко едно друго момиче се а, представих добре на сцената и просто се надяваш да чуеш твоя номер на първото място. А Кои са качествата, с които спечели журито според теб? Ами смятам, че с увереността, която притежавам и която показах всъщност на сцената и може би с усмивката, която не слизаше от лицето ми, тъй като на сцената се чувствам много в свои води и определено показах доста така изящество, мога да кажа, на сцената. А можеш ли да разкажеш малко повече за самия конкурс и за кръговете, какви бяха Ами, значи, кръговете бяха четири на брои. Първия кръг излизахме в спортна така визия, мога да кажа. Дори бяхме с маратонки. Втория кръг беше с спортно-елегантни рокли, черни, като всички бяхме еднакви, еднакво облечени там. В третия тур бяхме по-бански и четвъртия тур беше с официалните рокли. А имаше ли притеснения от третия кръг по Бански? Какво смяташ изобщо за голотата по време на тези конкурси? Пак, ако трябва да сравнявам четирите тура, това може би беше най-притеснителният за мен, точно защото си малко по-разсъблечен, малко по-различно от това да си по Бански на плажа. Защото си на токчета, съответно, трябва да изглеждаш добре да покажеш добра походка на сцената според мен, и бях леко притеснена за този кръг, но смятам, че се представи добре. А, имаше ли много голяма конкуренция? Усещаше ли се женска злоба между кандидатките? Дали съм усещала женска злоба? Не съм много сигурна. Всички момичета така бяха приятно настроени. Разбира се, всяка е там за победата. Предполагам, че не им е станало приятно в момента, в който са казали моя номер. Но имаше конкуренция, да. Всички момичета бяха много красиви. Естествено красиви. И смятам, че имаше конкуренция, но мястото първото, всъщност, е само едно, така че... Така е. Да. А нека ти спомена за корекциите. Това е много актуална тема в днешно време. Какво да. смяташ за тях при младите момичета? А, смятам, че а, корекциите трябва да са възможно най-малко. Не мога да кажа, че съм против корекциите, тъй като живеем в такова време вече. Нямам корекции по себе си, но разбира се, като всяка жена има неща, които не харесвам все още, но живот и здраве когато приключа, може би, с модата, тъй като в момента с тази си визия съм спечелила мис Пловдив и за мис България е добре да изглеждам по същия начин. След време може и да си позволя да направя нещо дребно. Не съм против, стига да е в рамките на нормалното, да изглежда естествено и по никакъв начин да не се... буквално да не ставаш друг човек. Има момичета, които прекаляват и смятам, че това вече не е окей. Okay. А какво би коригирала? Ти си толкова красива. Ами, те са някакви дребни неща, които лично мен си ме дразнят, разбира се, всички ми казват ти не си добре, защо, ще се разваляш и така нататък. Но това, може би, в течение на в течение на времето, ще го обмисля. Добре. А, нека поговорим малко повече за теб и твоите интереси. Ти изучаваш начална педагогика, нали така? Детска педагогика, Детска да. Същност тя се води предучилищна и начална а -а -а. училищна педагогика. А, тоест, в, мога да преподавам в детски градини и в училища от първи до четвърти клас. А как се насочи към това? Ами, винаги съм имала добра комуникация с децата. Аз имам и по-малък брат и по-малка сестричка, с които. Така, смятам, че добре успявам да комуникирам. Имаме... Хем се разбираме добре, хем същото време успявам и да ги възпитавам по някакъв начин, като тяхна по-голяма сестра. И а, до някъде трябва да си актьор, за да бъдеш учител, особено на по-малките дечица. тъй като трябва да им привлечеш вниманието по някакъв начин. Карах вече практика и в детска градина, и в училище и със сигурност не е лесно. Определено е трудна професия но е доста приятно, че си заобиколено от така малки дечица. Така е. А предполагам, че някой ден това може да се превърне в твоя кауза, тъй като сега ти си популярна, ставаш все по-популярна. възможно е, да. Мисъл, смятам, че има какво да дам на образованието и съм склонна да го направя. А какво смяташ, че ще ти донесе тази популярност? Със сигурност няма да ме промени като човек. Смятам, че а, съм доста земно момиче. Много хора мислят за мен, че съм надута и така нататък по профилите ми, може би в социалните мрежи, но когато ме опознаят, всъщност, дори са стигали, идвали са при мен и са ми казвали, нали, че много съм разбила така стереотипите, които са имали за мен, като мнение изобщо. И а, смятам, че популярността по никакъв начин няма да ме промени. А какво ще ти даде, така да го кажем? Ще ми даде, може би, повече поле за изява като модел, което всъщност ми е основната цел, тъй като а, на този етап мечтата ми е да стигна и до чуждестранните подиуми. Чудесно, пожелавам ти го от сърце. Благодаря. А, нека поговорим малко за спортната ти кариера. Ти си имала mm. доста сериозна такава, а какво си тренирала и всъщност, защо се я прекратила? Това е може би един болезнен момент за теб. Ами всъщност това беше, може би, първия ми така по-сериозен труден период в живота ми. Тренирала съм спортна аеробика. 10 години близо, като заради травма на кръка в тинейджерските години ми се наложи да прекратя с спорта. Точно тогава всъщност бях в. Възрастовата група се водеше 15-17 годишни, аз бях на 16, мисля, че тогава. И всъщност поради бързия растеж, който съм получила през тинейджерските години, започна да ме боли много едната става. А, съответно, точно бях получила мечтаната от мен индивидуално съчетание, за което доста време всъщност се борих тогава. Но явно така е трябвало да се стекат обстоятелствата. Успях да изкарам, мисля, че едно или две състезания, на които, за жалост, конкуренцията беше много сериозна и нямах а, шансове за медал. А, буквално съм излизала със сълзи от а, сцената, толкова ме болеше и съответно след прегледи решиха, че просто трябва Ай. да спра, защото няма да е здравословно, за да продължа с това. А, много ми беше трудно, защото аз съм от малка буквално в залата, по 4 часа всеки ден съм тренирала и просто не знаех какво да правя след това. Не знаех с какво да си запълня времето. И тогава всъщност усетих, че тръпката от подиума като модел е същата като тази от спортната ми кариера, така че заместих с мода. А всъщност разликата между спортна аеробика и художествена гимнастика голяма ли е много? Голяма е, да. При художествената гимнастика има уреди. В смисъл като бухалки, да. топки, ленти, обрачи и така нататък. Докато в спортната аеробика всичко се случва само с тялото. Има си отново определени елементи, които трябва да се изпълняват. Съчетанието е на малко по-модерна музика, доста динамично. Вече започнаха дори да навлизат... Всъщност по мое време, когато аз все още тренирах, започнаха да навлизат хип-хоп движения в съчетанията доста модерно и много красиво. Много красиви съчетания се получаваха. Ти си участвала на един доста престижен турнир в Словакия по спортна Еробика. Можеш ли да разкажеш малко повече за това? Ами да, всъщност това е така турнир, който може би никога няма да забравя, тъй като точно преди еното ми излизане тогава. Uh, разбрах, че се е родил малкото да ми братче. Uh, буквално преди излизането, на нали, ние сме за сцената, точно 2-3 минути преди да излезна, с треньорката ми отзад си говорим, нали, как ще, какво ще направя на сцената, как ще се представя. И нали, тя ме пита, какво си мислиш? И аз нали, обяснявам, че ако нали, в този момент точно ми каже, че малкото ми братче се е родил, няма да ме познае как ще играе на сцената. И всъщност тя ми казва ми, че нали, стана кака. И много така силен момент. Отделно, всъщност тогава станахме и първи в, а, а, с още две момичета с, на тройка излизане. 9-11 годишна възраст, взехме купата тогава. Чудесно. Да. Значи това ти е дало допълнителна мотивация и хъс. Със сигурност, да. А можеш ли да кажеш как се насочи към модата? Ами, всъщност супер случайно станаха нещата. А, явих се на един конкурс преди 3-4 години. Всъщност, да, преди 4 години. А, не си спомням вече кой беше точно конкурса, но а, все още нямах абсолютно никакъв опит. А, дори по едно време се зачудих защо съм там и дали изобщо това е нещо, с което трябва да се занимавам. Но явно моята букерка, която е тук в Пловдив, е видяла някакъв потенциал в мен. И всъщност започна да ме вика по събития, по ревюта, на които да трупам опит и съответно да а, успявам да се отпусна на сцената. До този момент, всъщност, а, от две години вече съм с професионален договор в а, Визаж София. И съм много щастлива, тъй като и те също ме научиха на доста неща от това, което показах на сцената. Освен Мис Пловдив, ти имаш и още две титли, нали така? Точно така, Що да. скажеш ли малко повече? А, и двете титли са за 2023 година. Първия конкурс беше Мис Родопи, на който а, взех първото място. Проведе се в град Карджали. И другия конкурс е. А, отново мис Родопи, но се води кралица на киселото мляко. Конкурса беше в село Момчиловци и всъщност го организираше китай, китайска фирма го организираше за нас, като всъщност конкурса се казва Момчиловци, тъй като наша българска марка кисело мляко се продава само в Китай. Wow. Да. И а, конкурса беше доста по, в доста по-различен регламент, тъй като нямаше кръг по бански, което беше много така. На мен ми допадна, честно казано. А, имаше кръг, в който излизахме с специални китайски облекла, с различни инструменти, които държахме. Примерно аз бях с Дайре, имаше момичета с Ветрила и изпълнявахме а, така техни типични танци, които всъщност случихме от а, момиче от Китай. А, имаше и въпроси свързани с киселото мляко, как се приготвя. На мен ми се падна за активните бактерии в киселото мляко, които съдържа. И конкурсът беше доста интересен и всъщност а, спечелих пътуване до Китай, което те първа предстои. А трудно ли се пробива в модния бранш? Какво се изисква? Какви са качествата? качества точно нямам представа какви трябва да са. смисъл предполагам, че на първо време, щом си модел, би трябвало да е височината. Разбира се, добър външен вид и оттам нататък всичко е излъчване и това как изглежда на сцената и как се държиш, може би. А перфектните мерки, какво смяташ за <съща> 90 Смятам, че вече това не са перфектните мерки. А, аз също не съм с перфектни мерки. Тук мога да кажа супер спокойно, че Малко над тези сантиметри са, но по никакъв начин не смятам, че съм нещо по-малко от всички други модели. Дори и момичета с по-големи мерки не смятам, че са нещо по-малко. Важно е излъчването, според мен. Така разбира се. Добре, ти все пак спортуваш в момента. Да. по се занимаваш с фитнес. Ами да, всъщност като модел трябва почти целогодишно да сме в добра фигура. Ходя на фитнес, имам си треньор, с който тренираме заедно, като нещата са така просто за тонус, не правя мускули, не дигам тежести и така нататък. И също така в момента отскоро съм в един клуб, така да кажем, с треньори, които... Регулират храненето ми, за да бъде здравословно, за да не се лишавам, за да не гладувам, тъй като има една легенда, че моделите гладуват mm -hmm. нали, и ще им гладни за много дълъг период, което не е така. А, напротив, хапвам си от всичко и се опитвам да поддържам перфектна форма. Тоест, не се лишаваш, не се подлагаш на зверски глад. Както каза. Не, няма такива неща. Разбира се, в определени периоди спирам сладко, тестено и така нататък, но. Не е постоянно. Това е важно да се каже. Да, защото има много момичета, които смятат, че трябва да са изключително слаби, за да бъдат модели. Аз смятам, че това не е така. Да тъй като и много хора смятат, че за да си модел, трябва да си красива и висок, примерно което също не е така. Не е всяко момиче изглежда така. Да, съгласна съм. Зависи какъв модел. Има фотомодели, които а, са модели само за предкамера. За там е по-важно да в лицето да бъде по-добре. Мисля, дори да е по-нисичка, няма проблем. А, има и по-низки модели. Със сигурност, се, при всеки е строго индивидуално. В моя случай, разбира се, имам височината и смятам, че ще е. Много така, грешно, ако не я използвам в тази насока. А колко си висока? Метър 77. Доста. Да. Особено на високи обувки. Да, на високи токчета, може би 1,90 90 със сигурност ги правя. А има ли модел а, на когото подържаваш? Световен модел, примерно. А може ами... и български. Честно казано, нямам, така да го кажем, идол, на който да подържавам. Следя, разбира се, чуждестранните модели. Както и българските, но по-скоро харесвам хора с стил, с вкус, така за обличане, за това как мислят, и смятам, че това е по-важното. Не толкова да имам един специален изон, на който да продължавам само на него. Ангелите на Виктория Сикрет продължавам. зната съм с тях, да, но честно казано, не е толкова. Не мога да кажем, че съм толкова привържничка на специално тези момичета. Да, красиви са, но а, нямам специална фаворитка от там. А, има и един много интересен момент от твоята модна кариера. Била си на една сцена с 50 Cent и с Инна певицата, нали така? Да, точно така. А, всъщност, и двата пъти бяха ревюта с 50 Cent. Беше... Uh, в Newbiana Films в София имаше много голямо ревю, бяхме страшно много модели и всъщност след самото ревю той имаше участие и по време на неговото участие бяхме качени на едни куполи, така да кажем. Аз бях с една uh, много красива синя рокля с uh, сини пера uh, и всъщност бях на 10 метра от него и докато той пееше Една много известна негова песен. всъщност се дигна е, една завеса отгоре и отвътре изскочихме на линия моделите. Беше доста ефектно. А с сина по същия начин. Тя имаше участие. Преди нея ние излезнахме с е, туалети. Успя ли да си поговориш с тях? Ами, за жалост, не. Не можах нито да се снимам, нито да си поговоря с тях, но се надявам някое друго ревю, да имам шанс пак да ги срещна някъде. Да, но пожелавам ти го и това. Благодаря. А ти също така работиш в момента. Да. В казино. Как съчетаваш всичко? Ами доста трудно. Почти не ми остава свободно време. А, доста съм организирана и много добре си разпределям задачите, така че това е единството, което ме спасява. А тъй като ти караш и нощни смени там, предполагам, да, а да. трябва да си свежа. Сънят е много важен. Доста е важен, да. За модните среди, наистина, това е едно от най-важните неща, но успявам да ги съчетавам, съобразяват се, графика ми е доста гъвкав, така че нямам проблем с това. Скоро ще представиш Пловдив на престижния конкурс МИС България. Да. Има ли някаква специална подготовка за там? Ами със сигурност а, ще гледам да съм си починала, а, да не съм преуморена от работа или от нещо друго. Трябва да бъда спокойна. Нещо по-така специално да правя. Нямам единствено, разбира се, за външния звич ще гледам да съм се погрижила, също и за, така, за вътрешната красота също, според мен, е важна. Тъй като ако съм спокойна, смятам, че това се предава и на хората. Okay. Така че просто ще гледам да бъда себе си. А то предполагам, че няколко дни преди това ви събират на едно място, правите репетиции? Ами, доколкото знам, има някакво предварително, така, дали тренировки а, или някакви вечери преди това, но не съм изцяло запозната все още. Чакам а, да ни разяснят малко повече какво ще се случва. Да. А един от най-важните въпроси. Влюбена ли е ми с Пловдив? Ами, влюбена е да. В момента съм обвързана, всъщност е отскоро, малко преди конкурса се случиха нещата. И да, на този етап съм обвързана. Това е чудесно. Той ревнува ли те това, другите мъже? Твърди, че не ме ревнува. Нямам представа дали това е вярно или го прави просто защото знае, че е важно за мен. Uh, Сподели, нали, на конкурса, че е изревнувал малко, но го успокоих, че няма от какво да се притеснява и че го правя най-вече за себе си. Разбира се, да. Ами, няма как да не ревнува. Така жена, просто! А какво друго ти предстои? Каква е следващата изява? Ами, следващата изява мога само да открехна леко вратичката, каква ще бъде. Uh, предстои ми така да кажем, участие в едно предаване което а, може би ще се излучва лятото. Но не ергена. за сега. Не, не е ергена със сигурност. А, но за сега мога да кажа само това. Чудесно, ще те гледаме с много голям интерес. Надявам се. Благодаря ти много за това интервю. И аз благодаря много. И ни пожелавам на всички следващата ми из България да е от Пловдив. Благодаря, надявам се.